Новият самоучител English Trainer ще ви помогне да учите английски максимално бързо и лесно. Уроците са подредени по степен на трудност и са разделени на малки части, така че да не се преуморявате и по-лесно да ги запомняте. Програмата е създадена специално за българи и обясненията са изцяло на български. Всички примери в уроците са преведени и много лесно и удобно може да видите техния превод. Просто задържате курсора на мишката върху дадено изречение на английски и превода се появява автоматично. Освен това, може да чуете и произношението, като кликнете върху съответния пример. I am eating a hamburger. Но това не е всичко. В програмата има вграден преводач, с помощта на който може да видите превода на всяка непозната дума. Достатъчно е само да я селектирате с мишката и превода се появява автоматично, без да се налага да пишете. Виждате колко лесно и удобно е. С English Trainer правенето на граматични упражнения вече е удоволствие. Вашият анимиран помощник ще ви провери автоматично отговорите и ще ви посочи грешките. Така няма да губите излишно време сами да правите досадни проверки. В програмата има модул, който ви помага бързо и дълготрайно да запаметявате нови думи. Създавате си списъци с непознати думи, за всяка от които ви е дадено готово, примерно изречение или картинка. След като си създадете списък с думи, стартирате специалните игри за запаметяване и ученето на нови думи става забавно и лесно като детска игра. Освен това, програмата ви напомня автоматично, когато трябва да преговорите думите. Самоучителят English Trainer е компютърна програма от най-ново поколение. Тя е облачно базирана и не изисква инсталация. Може да я ползвате на който си компютър пожелаете, а не само на един. Достатъчно е да имате интернет връзка. Ако досега английският ви е затруднявал, то с English Trainer ще имате гарантирано бърз напредък.